Забравихме едни книжки в Airbnb-то, човек. То няма нищо покрай нас, бе, брат. Душата ми започна да заминава. Бах ти тъпия плаш. Ужас, човек, всичко е наопаки. Спирката, която почна да се обърква всичко. Толкова зле не съм изглеждал. Патрулката е ги, да. Чай, че не знам къде дойдохме. Бетке, ще става по-зле. Просто съм готов да припадам и да ставам, да ставам. Ми падна кожата на краката. Не знам кой наби да дойдем тук, брат. Много силно не препоръчвам. На 17-ти етаж на Hugo Rooftop Party. Аварирахме в автобуса. В момента минахме току-що проверката на летището, скенери, няма проблеми. И сме тръгнали да ходим някъде и ще разбереме в последствие, ще се включваме. С мен в момента е кой? Райчето, бе, брат. Ами да, Райчето е с мен в момента, сега ще видим останалите. Да, ще почнем да ги представяме един по един, ще се запознаваме с влога. И вече ще видим къде ще отидем, как ще отидем. И така. Стигнахме в момента, току-що минахме през трансфер, ходихме, скарахме си карти за публичния транспорт от летището, от едни машинки, след това минахме през, значи подохме 30 или 35 минути, дойдохме и сега ще ви покажа абсолютно целият апартамент, брат. Обаче направихме първото веднага начин с влизането, направиха ни инструктаж и веднага след това разместихме, тук те по принцип имаше диван. Обаче има ли диван вече? Няма. Защо? Защото диванът е тук така, брат. Кой ще спи тук? Валката ще спи тук. Кой помогна за работата? Вало, аре! И в момента ще ходим да видим някъде къде има какво да ядем. Колко часа в момента? Толкова. И ще ходим да видим някъде да ядем нещо, брат. Хората са брутални, а пък апартаментът е веднъж, брат. Просто е пълен скандал, наистина е пълен скандал, брат. Чакай да влезем тук те. Ау, женските малко барлога. Браво, бе, Райче! Да, супер як апартамент, брат. Много яка гледка, но малко е тъмно в момента. Значи пътували сме, он е карал с 100-110, брат, по завой, минахме сигурно 5-6 кръгови и навъртява в кръг. Давидка, кажи, въртя ли на в кръг? Въртяна в кръг и то не е един път. Няколко пъти на завъртя, аз му викам, румба, кажи му. И ако ли беше румбата, нямаше стига. Наистина. Заходихме острова 3 пъти. 30 минути сме се въртяли, иначе стига за 4, брат. Завъртяхме 500 км. Да, бе, минахме два пъти острова, брат. И така е да отидем някъде да хапнем, защото сме умрели от всичките от глад, брат. Мезонет продава, бе. Да, се обадим. Наистина, бе, човек. Това е също като това, което ние имаме. Значи ние сме там, тук е отзад. Реално е там, в тази уличка. И сме точно 2 минути, ама няма и 2 минути, даже на минута и 30 от мейнстрим. Къде отиваме? Тук сме, брат. Не, бе, стига. Препратки с Тунис няма да правим. Къде? Не, бе, препратки с Тунис няма да правим. Днешния ден е реално толкова. Ходихме наистина да търсим да ядем, обаче пък не ядохме това, което търсим, защото всичко беше затворено. Беше 10 часа. Ние бяхме много изморени, не бачкаше нищо и имаше някакви хранителни магазини, битер с продаваха и трябва, но то си е легално, тук няма да има проблеми, нали, за това. И ходихме, намерихме, Валя успя да намери една турска такава там за кебаб, дюнери и такива неща. Те яхме такива работи, взехме си някакви бокуци от магазина и разходихме се и това е днеска първи ден. Пак направихме нещо, пак успяхме да стигнем и сега тук се изкъпахме, оправихме се и да редиме малко плановете за седмицата, защото започваме да засилваме нещата си, пак няма как. Или плажа само не мога да разбера? До тук в плажа, който е, има само някакви лодчици. Ама не знам къде е, човек. Това да ви покажа, бе, чакам. Реално плажа е тук. Има ли нещо? Нищо. Не знам. Бетки, къде да рахвам? Валка? Но онова там, дето е оранжево, розовото ли е? Валка, на къде си? Ти знаеш пъти? Натам? Направо. Успяхме да намерим плажа, бе. Седнали сме на шезлонзи, 36 евра за абсолютно всички.
Ето ги останалата част от компанията, ама те заминават някъде отиват, не знам и аз. Да, и успяхме да намерим шезлонзи. 36 евра за 4 човека, успяхме да се спазарим, бе така ще спа на земята, те ще лежа на земята. И така, чакай само да покажа малко. Къде сме? Що сме? Какво сме? Ето го плажа отзад. Много яко. Ого, как пари на пясъка, мали! Стига бе, човек. Ми падна кожата на краката. И да, Валю показах ли? И другия Валю, ма той е Валката. Реално и той е тук. Сега отиваме да се разбираме набързо какво ще правим. И да, първо се изкъпим и след това ще ходим да играем воден волейбол. Без топка обаче, че няма. Много ясно. Как ядиш пъпеша, бе? Я покажи. Не загреваш? Маля, абсолютно нищо не виждам, обаче в момента се прибираме от плаж. Играхме 2 часа някъде във водата. Взехме си една хубава плажна топка. И много яка беше водата, между другото, топла, приятна, чиста, такава тюркоазена. Наистина беше мръсен топ. Обаче съм дропан, направо едвам се... Кой са бе? Обаче едвам се предвижвам човек. И сега се прибираме да видим къде ще ходим вечерта, защото трябва някъде да дадем да обикаляме. Това е. След плажа реално успяхме да се приберем до Airbnb-то, минахме да се изкъпим, да вземем през магазинчета и дойдохме в един Saint Paul's Bay, се казва реално. Да седнали сме в едно супер странно заведение, малко прилича, седно сме в Китен. Закусванията в Китен. Не, нищо, много е добре, обаче е много странно, брат. Едни пластмасови масички и сега ще ядем една пица маргарита, чай само да го опитаме да видим. Изобщо дали се става, брат, или да ходя да направо да викаме сметката. Не знам. Thank you. Sorry. Да. Хубаво е, много между другото. Добро утро е! Тук му ходихме да си направим една резервация за утре. Няма да казвам обаче за къде, ще видим утре. И сега изчакваме само автобуса, някъде след около 30-35 минути ще дойде, защото днес ще ходим да обикаляме старите столици, новите столици, ще ходим да обикаляме Слиема, едни такива градчета, малко на ферибот. И днес сме цял ден по градовете, цял ден по жегата, облачно е, едно такова разкъсана облачност. Къде са? Добре, чакай, че търсим бета с Рая, че някъде тръгнаха, докато чакаме да ходят да ядат, ма ги намерихме успешно. Чакай, тук не знам къде ще ме блъснат човек. И сега ще ходим някъде на... Не знам, да ядем и след това ще ходим с автобуса 1 час, имаме човек с този градски транспорт. Поне са много чисти автобусите, между другото. Дано времето е с нас, защото е някаква разкъсана облачност, тут се скрива слънцето, тут се показва и малко е такова 50 на 50 и не знам защо дойдохме в старата столица, тук ще минахме през главния вход, сега ще се ориентираме да видим къде ще продължим. Многото интересно тук е, че реално е било много важна част, много ключова част още от Римската империя насам и много пъти е била завладявана. Театър. Да, верно ли? И около, не знам колко бяха, ще ви изложа, 50, 56 или 60 години, нещо е такова, под британска, реално е било британска колония и това е причината, съответно, вторият официален език в Малта да бъде английския. И в момента сме в Стария град, доста важна част, много ключов фактор, като крепост, като местоположение, защото е бил много важен възел в транспортните услуги, всичко по вода.
В момента пък вече сме в Рабат. Това е много близко до Медина. Това е старата столица, както преди малко казах, на Малта. Търсим в момента къде да ядем. Супер як изглежда центъра, много автентични улички. Малко прилича на Южна Италия, ама то нормално, братле. Те толкова много са ги превземали и така нататък. В смисъл всеки си оставил своето ДНК. Сега търсим някъде да ядем. Какво решихме с менюто? Ама то е някакво италианско. Ми давай да влизаме. Я да видим как се вижда. Да видим как се вижда, как се чува. Не е прекалено скъпо, не е прекалено ефтино. Окей е. Значи викаш не е за нас. Малко такъв наистина италиан вайб. Ще видим, сега ще видим какво ще ядем. Ако ядем нещо, може да покажа какво е, дали е вкусно или не, ама надявам се. Влизаме ли? Влизаме. Направо да влизам. Минала. Не е минала. Влизаме да хапнем някъде. Ох, много яко изглежда, бе. Такава градинка. Само тук трябва да съберем малко масите. Окей, чай да видим дали можем да минем от тук. Сменяме масата, защото тук имаше малко шарена сянка, пък бете не иска да има шарени сянки, това пък е само за нас. Тук, нали? Private place, да. Румбата докато го няма, нищо с нея. Ние ще направим едно отделно блогче за нашия канал, който не с румбата има очевидно много по-голяма гледаемост. Да. Така че е зарядното. Я че ще ходя да си го зареждам. Добре, Олим, кажи. Thank you. Тя не е нарязана. Оказа се реално, че сме седнали в италиански ресторант. Обаче най-интересно, чакай да махна часовника, най-интересното в случая е, че се оказа, че дори менюто нямаше абсолютно нищо на английски, нито пък на малтийски или на каквото, абсолютно всичко, цялото меню беше на италиански, което беше задължително просто. В един италиански ресторант не може така просто да седнеш, особено с така голяма заявка менюто да няма на английски дори, само на италиански и да не си прочеш пица маргарита. Пица маргарита просто е златният стандарт. Ако пицата е добра, всичко в менюто няма нужда да питаш, всичко си е топ. Хубаво е. Вчера, между другото, пицата, която ядохме в онзи ресторант, беше толкова отвратителна. Просто не искам да обяснявам. След това 2 часа ме боля толкова зверски корема. Просто, ако ходите в Сейнт Пол Бей или както се казваше, не си спомням точно, просто по никакъв начин не трябва да посещавате истината. Excuse me, what's the name of the restaurant? Vinnacott Garden. Okay. Well, on Google you will find Cafe Vinnacott. Okay. Okay, thank you. Много се заслужава, наистина много добър. Тук малко е много депресиращо, но наистина има си много яка градина. Много е добре с цветенца работа. Преместихме се току-що във Валета, слязохме от автобуса. Толкова е мръсна жега, ама е толкова мръсна жега, че просто съм готов да припадам и да ставам, Наистина е нещо страшно. В момента сме на площада, ето тук зад мен е Шадравана. И сме на площада в новата част на Валета. Валета е много малка като площ, но пък реално като кварталите, малките градчета, които са около нея, правят като една така по-обширна, централизирана така част. Но пък Валета е много малка като площ. В момента сме както казах, в новата част и ще ходим към старата. Даже гледам някакви китайски работи ми се струва. Не знам, може би тук има някакъв фестивал или нещо, защото преди малко като минавахме с автобуса и видяхме, че разпъват някакви сцени, не са големи сцени между другото. И не знам, може би има някакви фестивали, трябва да прегледаме кога са тия дни да дойдем. И в момента даже сме на моста, чакай само да покажем и него. Оле. И така. Ето го реално, той е отдолу. Не знам какво се вижда, какво не се вижда. Мисля, че се вижда, аз просто много ми блести и не виждам. Но смятам, че би трябвало да се е видял. И така сега отиваме, наистина супер горещо човек. Отиваме само да намерим някакво кафе, да може да седнем малко да разведрим. Сега дигнахме малко левела на захарта с колата.
Може би наистина има някакъв панер или не знам, фестивал или просто в момента предстои, защото тук, що минахме, пак имаше някакви сцени, втора сцена да подготвят голяма, да подготвят няколко сцени големи, малко е съмнително, трябва да е някакво по-голямо събитие. Наистина не съм запознат с какво всъщност предстои. Чай, че не знам къде дойдохме. Между другото, дома някакъв корист. Човек наистина нам сканаха супер много, трябваше да използваме картите, да сме си дали 25 евра. Чай само да дойме къде. Ако правим тук горе? Ето я бе. Фу. Има някакви корищчета. Да, терасата реално. А те са два кориза между другото. Градуса е, момчета, я кажете. Колко градуса е? 12 и 3, не знам. Да, малката мало беше... Чакай да ви повея малко с моята пола. Бетке, не става по-зле. Повдига се. Магнития са дали откъде не мога да ги гледам. Ало, миришат. Едно водно такси по-късно и вече сме в Слиема. Продължаваме да обикаляме, значи днеска сме минали. Колко крачки сме минали с къде влак? Чекинг. Да, чакаме. Не много, ама такова. Значи само да ви кажа, водно такси беше 5 минути. Ма нас стигат ли? Не стигат ни, ние сме от бързите. 13600. Ето не може да е верно, Не бе толкова, Не, ето и не е верно. Ни 13. Да, бе, 13. Не е верно. Не знам, обаче днеска сме почнали от сутринта, вие виждате. И завършваме, още не сме завършили между другото. След чай, че днес разкопчах пак аз копчето. След такова. Сега след Слиема ще ходим някъде да обиколиме още максимум едно място сме намислили. И след това направо ще се прибираме, то сигурно ще стане 12-1, брат, не знам. Ама Слиема реално може би за сега най-много ни харесва от всички. Днеска директно стартираме от лодката. Ще ходим към лагун, отиваме на синята лагуна, на Комино, на още малко пещери. Там нататък ще ходим към тези части. И сме се качили нашия италиански вайб. Днеска цялата почивка сигурно ще ни върви на италиански вайб, защото вчера яхме в италиански ресторант. Днес сме тръгнали на италиански музики, брат. По принцип плана е следния, зависи от времето, но времето както гледам, времето май е добре. И зависи от времето, ако всичко е наред, ще трябва с моторна лодка, между другото ето е отзад, с моторна лодка ще трябва да ходим да обикаляме вътре в пещерите. Има една пещера, която е 55-60 метра дълга, не знам аз какво ще правим, а бедете заведете, брат. Включвам се, за да се оплача. В момента сме си букнали днеска цял ден екскурзия, която е с включено синята лагуна, Комино, този средния, третия най-малък обитаван или който се обитава остров, тъй като в Малта реално са 7 острова, но реално основно 3 се използват или така да кажа обитават. Междувременно дойдохме цялата екскурзия от 9:30 сутринта до 4 след обед. Обаче, аз си мислих, че ще ходим, ще обикаляме напред-назад нещо, нали, сега ще вършим, да знам и аз. И ще сме така в движение, както примерно беше миналата година в Тунис или по-миналата година в Мармарис. Някак си мислих, че е горе-долу едно и също, нали, разминавания, нормално, че ще има, то е ясно, обаче си мислих, че ще е едно и също. И ни доведоха на едно плащче тук, което плащче е някакво супер странно, ето, значи до тук, където се виждат лодките, горе-долу е 20 на метра, като реално от тия 20 на метра, 16 метра са ми до коляното. Нито имаш къде да плуваш, нито имаш къде да отидеш, нито има някаква, примерно, платена зона или нещо такова с чадърчета, шезлонзи, дето се вика да си скриеш някъде на сянка, брат. Оставят те с лодката, 2 часа и половина ти казват, оправяй се. Бах ти тъпия плаж. В смисъл, той е пълна пустош. То няма нищо покрай нас, бе, брат. А навънка сигурно е 35 градуса.
много силно не препоръчвам. Доколкото знам, може да се вземе подобен, да се букне подобен план на екскурзията, обаче просто да е с обиколка на Гозо 3 часа. Това се заслужава супер много, защото в Гозо можеш да си запазиш бъгите да обиколиш, можеш да си запазиш бушчета, такива като английски стил отгоре с отворен покрив, да обикаляш и с него. Отделно можеш да си запазиш и АТВ-та и смисъл за 3 часа са ти съвсем предостатъчно да обиколиш целия Гозо. Искам само да кажа, че Санта Мария Бей се казваше плажа и плажа беше наистина отвратителен, обаче ако идвате тук на лодка се става супер много и топ единственото място, където може да го оправдаете е точно върху лодката. Сега отивам към синята лагуна. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting and I'll never look back, moving on till I get it. В момента тъкмо навлизаме малко, викам, защото няма микрофон в синята лагуна с моторна лодка. До сега би трябвало вече да сте видяли кадри как сме се возили. Наистина, мале, колко е силно, чака да обърна. Наистина е много силно, много е силно човек. Обаче водата. А пак колко хора има валка? Да, броим бе. 1, 2, 3, 800. Има супер много лодки, брат. Такова хора. Брат, беше наистина супер притъпкано от хора, обаче наистина се заслужава, брат, ама на 100%. Значи няма проблеми с сега преди малко, където говорихме за оня плаж. Сега сте видяли със сигурно снимки. Супер много се заслужава, брат. Водите са супер кристални, супер сини, тюркуазени, наистина са брутални. Видяхме едни много интересни места с пещерите в Камино, които са само там са такива. И особено сутрин покрай 10 часа стават толкова кристално сини, че направо зелени се виждат. Добро утро, бе! Часа е 1 без 15.
но пък за нас е добро утро, защото днес станахме малко по-късно и в момента се намираме в Националния аквариум на Малта. Като това са първите риби, които се виждат. Току-що влязохме и не знам, честно казвам, за сега май добре изглежда, ама още не сме влезли да обиколим напълно. Има много интересни неща, би трябвало да има някъде акули, след малко може да ги снимаме. И така, днес сме тръгнали между другото насам, да минем само това, малко по-лекичко днеска, по-лежерно. Ще минем само аквариума и след това ще ходим на един басейн, там ще се погмуркаме малко, ще поскачаме, малко да се разнообразим. И така ще се включваме, ще видим, ще разберем. Което ми видят част от аквариума, брат. Патишко ход. Поправите, аз прека с сила бетката, я гледайте. Виждат ли се всички? Брат. Раяни се пуска. Ма чакай. Принцип. Ама тук малко е. Елате тук. Айде, те за снимката. Айде. Ще скриншотнем. Айде, тук малко патишко ходене, брат. Принцип тук малко май за деца. Така, сега се качихме в Болта и малко ни е такова като в лимузина. Румбата го изолирахме там отпред. Ма няма проблеми. Няма ли на прозорците го държи? Само ми не показвам, ще е най-важният човек ти баща. След аквариума ходихме до Сейнт Петерсбург. Имаше супер много хора, с малко ще видите и кадри от там. И си тръгнахме преди малко и решихме супер случайно да търсим пътя до Airbnb-то, да се приберем по някакъв начин с автобус, пеша, влакове, самолети, както дойде така. И седнахме супер спонтанно на втората спирка, да решихме да слезем и да седнем в един ресторант. И тук те сега лампата. Да, и малко тук решихме да поръчаме половината меню, с малко като освободиме масата, тук те сме дръпнали, там ще дръпнем още една маса и ще поръчаме цялото меню, сигурно най-вероятно, тъй като гледам как се вървят нещата с тези картофки, с тези салатки. Ветке, можеш ли и те? Направи го. Едно към ноли? Чак пък толкова. Смело завърти, смело завърти, смело. Аварирахме в автобуса. Мога пък нещо да има. Да. Тук му тръгнахме, качихме се, не можем да се приберем. И авария. Боснахме сама един отпред. Човек е заложил да празен човек. Празен е автобуса. И тя спред един завой. И аз само отварям вратата, но да бях пожирен. И в посилата съм пуснал, аз пъркучат и съм закапил с пръст. Беше нещо страх. И беше Значи само да ви кажа, целият автобус го побъркахме направо и накрая какво ли... Къде е с камерата? Какво става с камерата? И втория автобус, само искам да кажа, какво стана, какви работи приказахме, по едно време се обади един телефон и от предната седалка се обади един български глас. Какво се обърка, не можах да разберат. Нашия чалга певец. Има песен, сега слушахме и изобщо не надреме. Честно ти казвам, днеска превъртяхме игрите от спирката, която почна да се обърква всичко. Там приключихме. Айде! Ма няма никакъв проблем. Оп, на пътя! Патрулка. Няма, Патрулката иди, да. Айде! Я тук. Я виж тук става ли? Знака на препознаване. Стой да видим. В кой?
Не, ти го спри. Макола на тя си той се движи. Ама ти пък иди си проклета, ма. Сега стана на 18. Оттам до нас е много кратко. Тук на 18 още. Тук лоус. Айде. Давай. Дай да поем един автобус да обърши. Поне в другата посока би даха. Искам само да кажа, че повече от 4 часа и половина сън ние не сме имали. С изключение веднъж 6 часа. Не знам кой наби да дойдем тук, брат. Сега пия 3 кафета, направил съм ги, вътре съм. И все под задачки, брат, ама пък си струва много, наистина. Смисъл да дойдете в Малта. Спете по 3 часа сън. Надей няма да сбъркате. Просто в момента ми е малко тегаво. Такова тежко по-скоро. Ама... сега пия 3 кафеца, ще се включи пак да видите. Реално днес трябва да ходим да караме едни канута. Ето трябва да ходим да видим друг плаж, който е по-далеч от нашия Paradise Bay. След това вечерта трябва да ходим в Pageview или Patcheview или там както му казват, къде да знам. За да ходим малко на дискотека. Аз не знам какви се стеня, брат, каква дискотека, какви 5 тея. Ама ще трябва да ходим и там. И така, тато е живота реално в Малта. Една седмица. Толкова зле не съм изглеждал миналата година в Тунис. Буквално. Буквално от миналата година в Тунис. 40 минути по-късно вече мога да кажа, че съм на себе си. И отиваме, тъкмо спряхме до един магазин да си вземат момичета някакви грижи, там мокри кърпички си взимаха, превръзки. И сега отиваме пред агенцията, момчетата пък са там, да може да отидем да видим с къното, да си букнем, да обиколиме се. И вече се чувствам перфектно направо. Отиваме на плаж и не знам какъв е този цирк. Само да ви покажа каква е пустош, брат. Цирка е пълен. Цирка е скандален. Там почва Сахара. Ох, Сахара не знам обаче. Душата ми започна да заминава. Почна да се тръгва. Между другото на първото клипче беше точно това. Нали? И ние викам кистия... Работи, той това лъжи. Я гледай какво ста. А той човек иска да покаже истината. Той човек иска да го преживим. Пази! О, не знам обаче. И Баира е... Тъй като гледам около 63 градуса на кон. Чай да ви покажа на... 69 дали. Много пък чай да кликам. О, иначе отиваме на Paradise Beach. Много приятен, много малък плаж. Ама наистина рая в рая, туити онуити. Обаче достъпа до там, брат. Трябва, не знам, с камили или с коне. Иначе не може да се получи човек. Сега ще видим какво макацна, бе. Виж го. Гледай какво макаца сега. Колко ще тръгна? Колко ще тръгна? Към 22. В момента сме се събрали в пустошта. Така, кой ме гледа там, бе? Тия хора дошли да почиват и изведнъж хоп, каяц. Бета, особено с раят. Дойдохме тук между едни скали. Преди малко бяхме в една пещера. И е много яко. Водата е супер кристална, много тюркоазена. В момента се намираме на Paradise Beach. Един от... в края на Малта, близо до пристанището, където се хваща ферибота за Гозо. Но въпреки всичко е наистина, това е най-хубавото място, на което сме ходили като плаж, защото както си има пясък, така си има тюркоазените чистите води. Даже мисля, че се чува ехо, не знам на камерата дали се чува, но е супер яко, наистина е уникално е. Покрай скалите, обикаляме вече сигурно 40 или 50 минути и е наистина задължително да се направи. Ето ги момичетата отзад идват. Оле, блъснаха, ма блъснаха. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. На 17 етаж на Hugo Rooftop парти сме. Мръсен топ. Ей, така сега никъде не съм бил, майка му. Give up this, cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. Последен пълен ден в Малта и в момента с Бета ще пробваме. Това е основно, чая първо покажи. Това е основно някакво такова супер известно като бутърка, казват му пастици или нещо е такова. Пастизи, нямам идея, пастици мисля, че е, да. И с сирене, не знам, трябва да... Не, хубаво е. Много вкусна бутърбани. Точно абсолютно същото. Бутер с олио, ще кажеш, с сирене. Абсолютно същото, наистина абсолютно същото. Сега отиваме към Гозо. Първо трябва да си фаним автобуса, защото трябва да си фаним ферибота. И след това трябва да отидем да намерим къде изобщо можем да отидем да обиколим целия остров, за да сме минали и там, защото няма как да отидем някъде без да пропуснем нито едно място. И сме отново на 4 часа сън, с нощ се прибрахме 3-3:30. Да, така. До вечера трябва да ходим на концерт. Ма дали ще ходим, дали няма ходим, по принцип имаме билети. Ще видим. Да. И това се чипираме. Много важно. Малко ни се объркаха плановете, защото трябваше да си хванем някакво бъги АТВ или нещо подобно. Обаче забравихме ни книжки в Airbnb-то, човек. Никой не си носи, освен Давидката. Никой друг не си носише книжка, брат. И всичко в Airbnb-то нямаше и как да караме. Предложиха ни да караме ние електрически колелета, брат, обаче пък Бета е там отзад, аз не мога да зумна. То пък днеска и дойде. И то направо ужас. Човек, всичко е наопаки. И накрая ни предложиха една оферта за личен шофьор. Ходим напред-назад да обикаляме с него, ще ни кара, ще ни чака. И сега сме тръгнали, отиваме към Виктория. След това ще ходим някакви плажове, след това ще ходим някакви други неща. 4-5 часа и ни нададоха супер тънка цена. Както вече сте видяли, сцените, които се чуихме преди 2-3 дена за какво са, за MTV са и даже ходихме, бяхме там.
Така скръп, наистина брутална скръп нямаше, брат. Ама огряхме поне да видим какво е, да може да... Беше нещо вау. Момичето, което се забавляваше най-много, беше Бети. Тя гръмна, тя беше еуфория, тя беше динамична. Всички я гледаха и даже чака да извикат на сцената, ако нали... Да, ама нямаше място тогава, и отидохме само да проверим какво стана, нищо не стана и се заминахме горе-долу за час и половина. Платихме колко? 300 евро ли беше билет? Общо. За 7 човека, тъмън. Те ви билети са малко по-скъпи и взехме от тях. Сега сме отиваме към старата част на Валета да търсим някъде да ядем. Да ядем? Да. Защото по-хубаво от храната, за да прави борбата, нема и да има. Хайде ще видим какво ще ядем, ако такова мога да снимам, ако не стига вече, защото направо ми писна. Не, ще го